Във вторник следобед, здравейте, гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм ваша компания в следващите близо 2 часа до 18. Много и интересни теми предстоят, вижте част от тях. Във всеки следобед с Криси във вторник ще видите как да се грижим за косата през лятото и кои са модните тенденции в прическите за горещите месеци. В нашето училище по красота гостува коафьорът Карина Танасова. Горещите новини от света на шоу-бизнеса в България и по света представят Деси Жаблянова в Звездомания. В традиционната ни юридическа консултация днес ще продължим темата за доброволната делба на имот. Как жените могат да преоткрият себе си, да се чувстват пълноценни и наистина жени? Отговорите от консултанта по щастие Нина Райчева. На финала на предаването ви срещаме с носителката на титлата Мис Туризъм Европа 2015 Вероника Стефанова. Един разговор за любовта към ЦСКА, автомобилите и титлите. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Видяхте нашата страница във Фейсбук, но няма как да не ви напомня за нея. Всеки следобед с Криси, изписано на български език. Коментирайте темите в предаването, предлагайте такива, които са интересни за вас. Можете да намерите и предишни броеве на предаването, които сте изпуснали. Ако имате желание да ни напишете имейл, направете го на всекиследобед@kanal3.bg. Обаждайте ни се и на добре познатите ви ефирни телефони. Сега започва нашето училище по красота и днес ще обърнем внимание на грижата за косата в летния сезон. Всичко, което трябва да знаем за нея, пък и как да си направим бърза, лесна и ефектна прическа през лятото, ще разберем от коафьорът Карина Танасова. Кари, здравей! Здрасти, Криси! Това е нещо, което вълнува всички жени, така или иначе. Как да съхраним косата красива, жизнена през летния сезон, не е никак лесно. Твоите съвети към нашите зрителки? Моите съвети са много грижа. Трябва наистина много грижа да се полага с хубави продукти. Специално за морето. Кои са най-големите проблеми и въобще разрушители на красивата коса през лятото? Слънце, солена вода. Морска солена вода. Можем ли да я предпазим по някакъв начин косата, когато сме на почивка, когато сме на плажа? Да. Преди да отидем на плажа, задължително трябва да използваме масла. Има много хубави слънцезащитни продукти за коса, които са с УВ защита. Вече доста марки ги предлагат, както професионални, така и непрофесионални. Хубаво е да се използват специално тези. Или масла, които всякакви, може арганови. За хората, които предпочитат по-натуралната козметика, дори и зехтина. Как го нанасим? Има ли значение това? Да, много малко количество, нанасим само по дължината на косата. Корените ги избягваме. Да, защото там кожата на главата се грижи за достатъчно добре за косата. Всяка една от нас ползва и балсами, и домашни маски, но все пак фризьорската индустрия се развива доста бързо. Разкажи ни за терапиите, които се предлагат, професионалните терапии и новостите въобще в фризьорството за грижата за косата. В момента сме, как се казва, щастливи, много щастливи, че посрещаме един продукт, който можем да правим всичко, което не сме могли до този момент. Можем да съчетаваме процедури, които са били невъзможни като съчетания до този момент. Той може да се използва и като терапия, може да се използва и в продуктите. То с боята? С боята, с изсветляващия продукт, с кадрина. Могат процедури, които не са били възможни като съчетание, да се съчетаят, например, кадрене и изсветляване. Това са две абсолютно несъвместими процедури. С този продукт, с тази иновация, революция въобще в фризьорството, вече е възможно. Даже косата ти започва да изглежда доста по-добре след такъв вид третиране. Видиме веднага след това? Видиме след... Да, абсолютно видим. Осъздаем. Дори на пипане косата е съвсем различна. Възвръща... Сякаш е нова. А по какъв начин действа? Какво точно прави с косата? Не позволява разрушаването на дисулфидните връзки. Не позволява разрушаването на косама. Дори с боята, дори с кадрина? Дори с кадрина. Защото, както знаем, боята разрушава структурата на косама, за да направи това, което трябва да направи.
този продукт, добавяйки в боята, боята действа по нейния си начин, но не се разрушава структурата на косама. Тя остава жива, здрава и лъскава. А колко често трябва да се прави тази терапия? Съответно, ако я използваме заедно с боята, при всяко боядисване ли трябва? Хубаво да е при всяко боядисване, разбира се. Вече косата е силно увредена, може да се използва и веднъж в седмица или в две седмици. Много относително и зависи косата в какво състояние е. Въпреки това, съм чувала, че много голямата грижа и специално професионалните продукти утежняват косама. Няма такова нещо. Това е като... Можем ли да прехраним косата, така не. Да се изразим? Възможно, да... ако косата... Ако използвате неправилните продукти за коса, която няма нужда. Има силни продукти, които са за силно увредена коса. Те възстановяват. Съответно, коса, която е здрава и няма нужда от такива силни продукти, няма да изглежда добре. В смисъл... А всички тези лакове, пяни, спрейове, които ползваме, допълнително натоварват ли и разрушават да. Ли структурата на коса? Да, защото голяма част от тях са на спиртна основа. Има и такива, които не са, но все пак съдържат парабени, силикони и всичко такова. Има продукти, които са в по-малко количество тези съставки, но все пак ги съдържат. Появи се и някаква кератинова терапия, всъщност те биват да, различни видове. Да, това е част от терапиите, които исках да кажа. Кератинова терапия хубаво е, има ботокс за коса, има доста видове ампули, които възстановяват, които могат да бъдат добавяни в процедури, когато се правят. И всичко това е за възстановяване на структурата на косата. А как да не се стигне до увреждане на косата? Няма такъв момент. Няма. Дори миенето на косата, сушенето, дори да я оставим, няма. Всичко от това са... Няма как. Добре, така или иначе, вече сме в разгара на летния сезон. Много от нас иска да изглежда добре на плажа. Кажи ни, спомена за зехтина, за другите слънцезащитни продукти. Кое друго трябва да знаем? Как можем да предпазваме по-добре косата си на плажа? Пък и косата ни да изглежда добре. Какви прически можем набързо да завъртим? Да завъртим... На теб да е бързо, прибер... но на нас едва ли толкова? Да я приберем под шапка, примерно, ако искаме да си я пазим. Това е един добър вариант. И задължително да я измиваме от солената вода. Това е много-много важно, защото солта убива косата. След плаж, задължително косата да бъде добре измита. А честото премиване с шампуан вреди ли общо? Не, ако се слагат... специално за морето ли говорим? Да. Специално за морето не. Ако се слагат подходящи, възстановяващи, подкрамващи маски, няма да има проблем, защото ние все пак... има хора, които са по-дълъг период от време там, но те трябва да са доста по-добре подготвени. Съответно с спрейовете, които вече споменах, маски, олия, всичко това. При една такава добра грижа и уход за косата няма да имаме сериозни такива... Щети след щети, това. Да. Така или иначе, знам, че си много добра в летните прически. Завъртяхме темата на там. Искам и се да ни покажеш нещо, да поканим при нас Ралица Джеларска, която ще бъде нашият модел. Тя няма проблеми с косата. Има хубава косата и че при нея е по-лесно. Какво ще ни покажеш на Рали? Рали, заповядай, Рали. Това е твоето място. Ако нашите зрители се чудихте, защо този празен стол стои до нас. То е за Рали. Така, Рали сме я подготвили. С едни пет, в случая 4 пличици. Разбира се, те могат да бъдат и повече, според зависимост гъстотата на косата. Подготвили сме я зад кадър и сме и минали с пресата. Отгоре всяка една плитка? Отгоре всяка една плитка. Така, този вариант може да бъде направен преди дамата да отиде на морето, на плажа, да си наплетени такива пличици, да ги събере на опашчица или на кокче, внимателно с ластиче или шнолка. Така няма да ги пречат във водата, няма да ги мокри. Ето, в смисъл, с солената вода. Ако, разбира се, не иска да си мокри косата, я събира и вкъщи, като се прибере, може да си ги мине с пресичка. За да запази след това вълните. За да се получат едни вълни. Mm-hmm. Да, точно така. Разваляйки ги, след това могат да бъдат направени няколко различни видове причестици, защото косата става вълниста, такова едно леко морско небрежно.
Така, ето тук ще си помогнем. А също това с плитките и с прекаленото пристягане на косата, не я ли изтощава? Не, защо казвам не? Защо да е прекалено пристягане? Ние сме ги напрелели съвсем лекичко, небрежно. Дори не е нужно да са супер симетрични от всякъде. Не, така, не, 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 не. Даже въобще не. Колкото по-небрежно, в смисъл на лято, море, така трябва да е. Не е да... Никой не говори за някаква строго официална прическа. Ето така се получават едни вълнички. Рали, малко можеш ли да се завъртиш надясно, да речем? Така. За да мога да... На Рали косичката е по-равна, но ако такава една коса е степенувана, ще се получи ето така обем, който може да се намачка с пяничка. Има пяни, които са по-лека фиксация. Леко ще е фиксиран, няма да стои като... Изсъхнала. Да, и такава стегната. Примерно, може с тези двете, ако са сплетени две отпред, с тези двете могат да бъдат, може да бъде направена ето такава причестичка. Много красиво. Да, много, много нежно, много красиво. За една рокличка с гол гръб. Много, това отвътре се прихваща. Пускаме средната сибичка. Част реално на косата, да, и двете отстрани. Да, пускаме тези, които и тези отстрани двечките. Просто ги завъртаме, за да обхванем косата. И ги захващам или с ластиче отвътре, или с фибичка. Ето един такъв вариант. Така. Може да ги развалим и тези. И да направим едно кокче. Отгоре или където ни харесва. Може... Това е, че косата придобива обемче на вълни. Без да... Предпазили сме един ден косата от слънцето. В смисъл не е била разпусната цял ден да я пече директно слънцето отгоре и с морската вода. Пък и за вечерта сме готови, без да я мислим косата. Тя е такъв небрежен морски стил. Абсолютно небрежен морски стил. Както видяхме. Добре, кажи ни междувременно, докато работиш, какви са тенденциите за този летен сезон от към цветове? От към цветове... Търсят ли се отново светлите нюанси, по-русите кичури? Правят ли се въобще кичури? Правят се кичури, но в момента е една игра на цветове. Това да умееш да играеш с цветовете... Тоест трябва да има повече от основния си цвят на главата. Абсолютно. Абсолютно. Така. Сега можем да прихванем косата. Ралите, ако си назад. Хващаме горната част. Хващаме горната част или хващаме цялата коса. Така. С ластиче. Аз ги давам в смисъл чисто непрофесионално. Разбира се, дори, да. Както бихме могли вкъщи... По-голямата част от нашите зрителки са непрофесионалистите и че трябва да сме им от полза. Така. Ето пак гледаме пътя къде е, където го искаме. Може и отгоре да е. Така, и тези... могат да бъдат завъртяни. Усукваме... И усукани, да. Кичура. Ето... Игра на цветове, започна да ми разказваш. Да, започна да ти разказвам, много обичам. Кои са цветовете, които дори несъвместимите? Ярки, несъвместимите, да. Да успееш да ги съчетаеш несъвместимите, това е дори в постригването. Цветовете играят много важна роля, защото изразяват една прическа, едно постригване. Добре, за дамите, които са по-консервативни, няма ли нещо традиционно? Традиционно то може и с пак с цветове, колкото и да са консервативни, винаги може нещо да се вкара, една идея, нещо интересно. Това е много хубаво. Нека да експериментират хората, да... А това с много табуи не уврежда ли косата? Ами тук говорим пак за продукти, които възстановяват. Еми, уврежда. Всичко много уврежда, уврежда. Казваш, да. Красотата изисква жертви. Уникална стара кока. Дори не говорим за жертви, защото вече имаме продукти, които много, много, много възстановяват и помагат косата да не е така. Ето, може да си го напръскаме с лакче.
Дори просто разпусната косата пак е... Може да си пуснем от някъде нещо. Да не се притесняваме. Не е задължително да е... Идеално прибрано. Да е идеално, да. Ето така. Дамите, които ни им харесва как им стои косата от морската вода, има продукти, които действат по същия начин и не увреждат косата, както морската вода, ако я оставим. Защото, примерно, ей сега много ми хареса, била съм цял ден на пош, много ми хареса как ми стои такава една, нали, небрежна, сякаш... има продукти, които се... с точно такъв ефект. И ето я, спокойно дори може да... да отиде и на някоя по-важна вечеря някъде. Хем е небрежно, хем е красиво, хем се е получило. Много хубаво стана. Да. Да. Добре. Кажи ни още малко за тенденциите. Какво друго ново? Тенденциите? Като прически, като подстрижки, какво се носи този сезон? Аз харесвам къси. Какви са дължините? Аз харесвам къси коси. И мисля, че тенденциите са къси коси. Бях в Москва, там бях много дълго време. И не мога да сравня точно нещата, защото при тях са малко по-различни. Имайки предвид, че те са руснаци, на тях косите са им по-тънки, по-различни прически се правят. Ние сме с по-гъсти коси, по-твърд косъм. И има разлика, има разлика. Но там много се носят гладки, такива гладки, изчистени линии. Но мисля, че това е точно заради текстурата на косата. А бритона има ли място в този сезон? Разбира се, бритоните винаги са. Прав или с някакви по-разчупени форми е и той? Може и с разчупени форми. Зависи колко е смела дамата или смело да, човека. Аз обичам да има игра. Може да има дори някъде от някъде да излиза нещо, но да има игра. Да не е обикновено. Да има нещо. Дори цвят, дори да е бритона някакъв по-различен. Има варианти, правят се много, има много хубави прически. Просто хората трябва да експериментират и да не се страхуват от това. Има ли прическа, на която да кажем твърдо не, която е тотално в историята на фризьорството, тотално не е актуална? Не. Не мисля, че има. Много зависи как ще бъде направена. Може да бъде усъвременена по някакъв начин. Може една прическа от... много старо време. Да ти давам пример. Нали, и моята коса е на черта отзад. Абсолютно традиционна подстрижка. Ти си как се казва? Универсална. Да, универсална. Направо вселенска. Ти си нещо, което винаги е актуално и модерно. Аз харесвам много каретата. Отново ли дължината отзад е по-къса с по-дълги етажи напред? Каретата варират всякакъв вид. Абсолютно, абсолютно всякакъв вид. Но каре може да го видим късо от тук. Може да го видим и дължината да му е тук. И са, прическите са много... А омбрето, толкова актуалното допреди една-две години... Все още е. В какви нюанси се вече, движат цветовете там? Вече доста по-смело се експериментира, с много по-такива ярки цветове. И това, че хората започват... Това ми харесва. Започват да питат, търсят, интересуват се, искат. От това, което видя в Русия и това, което виждаш тук на ниво ли е българското фризьорство и въобще българският клиент знае ли какво иска? Търси ли най-новото? Различни са нещата. Много са различни. В какъв аспект? Ами... Назад сме с материал. Има да ги гоним още малко. А трябва... по-взискателни ли са хората? Доста по-взискателни са, да. Кое е нещото, което ти получи като опит там, който би пренесла тук, което много опит би получих, било полезно, да кажем в момента? Много, много голям от към всичко, от към дори много хубаво обучение имат. На постригвания, на колористика, на много високо ниво са наистина. Като спомена колористика, важно ли един фризьор, пък и ние като клиенти, отивайки на фризьор, да се смесват цветовете, когато отидем, да не изберем само един цвят за косата си. Дори да не сме на кичури, основният цвят просто да бъде смесица. Прави ли се това или вече? Прави се. Не, прави се особено при хора, които имат побеляване, това е задължително. Прави се, когато искаш да направиш нещо твое си, да измислиш нещо, но това са вече едни фризьори, които са си колористи,
които са достатъчно добре развили колористиката си, че да могат да експериментират. Когато някой колега не е сигурен в себе си, хубаво е да има един друг колега до него, на който да се обади или да потърси адекватна помощ, да може да се отреагира. Защото много пъти се правят грешки. Сега, нали, видял съм еди какво си, как се забърква. Нека да не рискуваме така, по-скоро да действаме, защото това е математика. А това, което наблюдаваме много често в България, жените след определена възраст смятат, че изглеждат по-млади със светлите цветове. Привърженик ли си на тази теория? Трябва ли всички по-възрастни дами да са руси? Подмладява ли русия цвят? Бих казала така, че тъмният цвят е фон. Ако сложим един тъмен цвят на едно лице, това е фон. Ние слагаме фон и лицето изпъква. Така че да преценят дали искат картината, която носят като лице, да изпъкне или да наблегнат на косата, но косата е фон. А като комбинации за по-възрастните дами, може ли да се прави, да речем, тъмен в задната част на главата и по-светли кичури отпред? Да, хубаво би било. Да, може, нека да има някаква свежост отпред към лицето. Аз харесвам това. Това харесва ми на мен. Винаги отпред да има малко свежест към лицето. Добре, и за финал съвет към нашите зрители за бляскава, красива, жизнена коса през лятото. Златни правила, които не трябва да забравят. Грижете се за косите си с хубави продукти. Основно продуктите ли? Подстригването, не те питах за него. Колко често? И зависи ли отново пак от структурата на косама, от По принцип, стоянието? От 6 до 8 седмици да бъде подстригвана една коса. При мъжете е малко по-често, защото ако мъжът държи да е с определена форма и му харесва, на тях им расте по-бързо, но ли късата коса, веднага се вижда една тушит, трябва да бъде постригана. Те се постригват по-често. Дори на 20-те на... А кое препоръчваш да я подстрижем към 8-та седмица повече или към 6-та по-малко, ако искаме да пазим една дължина? Не на всеки му расте еднакво косата. Косата расте... Но, и все пак, ако искаме да я съхраним. По-бавно, но някой по-бързо. Ами ако искаме да я съхраним... Съживява ли едно подстригване, така нареченото на връхчетата? Да, абсолютно. Абсолютно да. Но пак казвам, грижа, терапии и това, ако искаме косата да изглежда добре, няма как. Не може само да я миеме и да я сушим и да разчитаме, че това ще е достатъчно, да. Добре, много ви благодаря и на двете. Рали и Кари, прекрасни съвети, прекрасни прически ни показа на Рали. Дано да сме били полезни на нашите зрители. Дано. Продължаваме с още малко летна тематика и ще ви дадем идеи за това как можете да носите като аксесуар тюрбана. Опита взаимстваме от африканските жени. Вижте.
Всичко най-любопитно от българския и световен шоу-бизнес започва точно в този момент. Рубриката ни Звездомания и Деси Жаблянова. Здрасти, Деси. Здрасти, Креси. Какво ново се случва в България? Ние традиционно си започваме от нашенското. И така трябва да бъде. Да. През лятото обикновено повечето звезди вече са на морето, имат активен сезон, работят, други пък се пекат. Но, разбира се, и в София се случват събития. Така Йоана Драгнева намери време да представи най-новата си песен «Наистина любов». Най-накрая явно като срещна така любовта в лицето. Въпреки, и в очите че аз гледах клипа и искам да ти кажа, че не ми е много любовен. По-скоро е палав летен и в стила на музиката, която е, може би, така да кажем, леко, даже преди 70-те. Да. Така навява целият видеоклип, но пък заглавието «Наистина любов» говори достатъчно. Сега, как да не ги свържеш с Ненчо Балабанов, като се непрекъснато заедно? Няма лошо, нека младите да се обичат, както се казва. Сред много гости представи своята песен «Наистина любов» Йоана Драгнева. Там беше и Денди, който не пропуска такива събития. Не знам, той по принцип елитарен, така. Не разбирам толкова много от мода, но беше с едно сако доста прилепнало по него, закупчано. Ти вземаш неговите функции ами, на моден полицай. Той ушки, да, някакъв такъв моден полицай, ама отдолу беше гол и като седне, нали, трябва малко да се образява. Следващия път ти го арестувай. Да, ще се постара. Сега нека като гледат видеото, хората да забележат и този акцент накрая и да видим какво се подари специално за нас Йоана. Наистина ли е любов? Наистина е любов. Ама вие ще се убедите сами след малко. Къде пък се появи тази любов? И аз не знам. Ей така, дойде и наистина е любов. Добре, разкажи ни малко за песента, за идеята, за вдъхновението ти. Ами песента я направихме заедно с екипа, с който работих «Усмихни се». И всъщност се оказа, че това не ни е първия успешен проект заедно. Ами назад във времето и с режисьора, и с текстописката, и с Роско имаме много общи проекти. Автори на музиката са Ясен Козев и Крум Георгиев. На текста е Гергана Турийска, пък при Роско записвахме, разбира се, песента. А режисьор на видеото е Кирил Божилов Кико, който направи невероятен сценарий. И трябва да ти кажа, че до последно не знаех как ще свърши видеото. Ме държава в напрежение, но пък за сметка на това се получи много хубаво, много весело, много лятно. И ти го почувствала още повече всеки етап от снимките. Голяма забава, да, наистина. Много хубаво си прекарахме, снимахме на Златни пясъци, всички атракции възможни, които имаше там, обиколихме, много се забавлявахме, беше страхотно и времето беше с нас. Кой е вдъхновителя, за да се казва така песента? Мъжа кой е? Питай Гери Турийска, тя все пак облече песента в думи. Даде, обаче допитват се обикновено до изпълнителя какво е емоционалното му състояние. Добро е, добро ми е емоционалното състояние и съдържание, мисля, че си личи. Да, сияеш, това е хубаво, важно да има позитивна причина. Да, така е, винаги е много хубаво, когато има и наистина любов. Обещаваш ли това да е летния хит? Надявам се. Обещавам, че за мен това ще бъде лайтмотива на лятото. Не иска да си признае обаче. И при мен, когато беше в студиото, каза, Ненчо е важен човек в моя живот, но не, официално не казва. И намеква. Той и Ненчо при нас накрая почти си призна. Нали? Дали това точно ще видят зрителите, не знам. Но пък лечи си, че между двамата има. Просто не искат прекалено много Това прекалено внимание може би наистина е много тягостно в някакъв момент. А пък може би така си прави пиар, нали? Аз не казвам, пък вие сещите. Доколкото ми изглежда Йоана... Абсолютно не е такъв човек. Йоана е позитивен човек. А Ненчо какво сподели? Той беше на промоцията. Появи информация, че с голям букет цветя е отишъл на промоцията. Той беше от първите, така че букета вече на края на сцената се поднася. Така да е по-официално, по-тържествено, за да може още повече хората да снимат и да кажат, ето виждате ли, тези двамата имат връзка. Той беше през цялото време, я подкрепяше и беше там. Както тя, докато участваше в един реалити формат от началото, не пропускаше лайв
в който участва. Беше ми интересно да разбера дали след времето, което изкара и напоследък, той стана много известен, голям хит след толкова много време, дали така вече си е повярвал, че е голямата звезда. Това, което забелязвам от всичките интервюта, които съм направил, че той си е същия. Не намираме една промяна. Може да видим какво сподели и за Йоана, и за цяло за живота си. Да видим. Добър ден! Добър ден, много ми е драго. Вие чухте ли, видяхте ли песента на Йоана? Видях я, ама е тайна, че съм я видял. Сега на никого не казвайте. Добре, ще си предварителния монтаж. И? Как е? Много ми хареса. Много лятно парче, много весело, много настроение има в него. Чувство за хумор вътре, което за мен, знаете, е много важно. Така че аз съм доволен. Тя е скромна. Да. И не си иска да си признае, че това е, може да бъде един голям летен хит. Ами, аз искрено се надявам и смятам, че би могъл да бъде. Парчето е много приятно, много хубаво. Визията също, видеоклипа също е адекватен на това, което носи парчето като настроение. Така че смятам, че съвсем спокойно може да стане едно много хубаво лятно парче. Да се... Добре се е справил. Да, да, доволен съм аз. Тя каза, че замесен си вътре в парчето. Не знам в какъв контекст имаше предвид. В личен, професионален... Замесен съм в песента. Е, винаги съм замесен. Аз ако не съм замесен, кой ще е замесен? Ама така, аз очаквам сега, след като спечели формата тук, да говоря с една супер звезда, с голямо самочувствие, и ти не си мръднал. Самочувствието си ми е, каквото си ми е било. Аз много пъти на много хора казвах, когато отправят, примерно, молба или по-скоро питане, ама ти сега да не се надуеш след спечелването този формат. Казвам, има две причини да не го направя. Първата е, че голяма част от България ме откри едва сега, само че аз работя дълго време за това нещо, през годините. Нали, не ми идва някакси на 18 години от нищото и аз да се самозабравя. И второто е пак този факт, че не съм на 18 години. Много е симпатичен и много позитивен човек ми изглежда. Абсолютно много позитивен. Естествен, както големите звезди от световен мащаб не се надуват, държи се естествено, както би трябвало да е всеки един човек. Говорим си с тебе доста често по темата за самочувствието на българските VIP персони. За съжаление, много могат да се учат от холивудските звезди, въобще и от популярните лица от Европа. Така оставаме на българска територия. Рап новини. Няма как да не им обърне внимание. Направо от Разград до София дойде един рапър. Game Over, така си е избрал той своят псевдоним. Щом така му харесва, така да бъде. Той имаше една дуетна песен с Играта. Сега представи един летен хит, който в интернет пространството особено бързо набира голяма популярност и нон-стоп се казва Лятно парче. Иде да го представи специално и за канал 3, разбира се. Все пак не е толкова далече Разград, че да дойде тук да ни го представи. Няма как да иначе. Желаем успех с тази песен. Много залага момчето, че песента нон-стоп ще бъде летен хит. Ми, хайде да видим как изглеждат нещата. Окей, ага, знаеш кой е тук, а? Слушай се, Game Over, baby. 2015. От шампионския град. До там. Идни към стоп, не мога да летя, защото влизам. И към стоп, дай ми това, което искам. Идни към стоп, знаеш, към партите, но нощо нон-стоп, стоп, нон-стоп, стоп. Как я караме? Нон-стоп. Нон-стоп, пълен купон и само хитове. Ми, лято е, трябва да действаме по този начин, да не мислим за лоши неща, да се избухваме и общо взето това. Знаеш, искам партите, но нощо нон-стоп, стоп, нон-стоп, стоп. Споко, няма да говоря много, хей, боро. Всички тука яко рей. И цяло лято мътни спомени. Да синга дори диджей, давай усили. Ей, изгивай само погледи. Правим ги на луди. Брой, как можа? Не те ли е срам да правиш летни хитове? Летни хитове? Добре звучи. Ами, това е идеята. Има слънце, има море, има жени, има плаж. И трябва да се направи, когато сезонът дойде. Както знаеш, във всеки бизнес си има някакъв сезон и ние така, ако тръгнем да го мислим за бизнес, си е... лятото си е сезона на музиката.
Лятото е сезон на музиката и освен това на новите хип-хоп рап парчета. Голямо завръщане в България. Много момчета се ориентираха към този стил в последните години. И напоследък започнах и да ги сравняват много с поп-фолка, защото едва ли не нивото им е паднало. Хубаво да се прави българска музика и ако може, нали, повечето изпълнители да правят текстове, които да са достъпни за всички, но да няма много такива нецензурни неща вътре, да се споменават за наркотици. Ако може да избягват тези всички теми, би било добре. Но има едно сближаване между стиловете, като каза поп-фолк и ориентацията на хип-хопа, българския хип-хоп към поп-фолк. Видяхме го при теб 100 кила, заедно с Цветелина Янева, Мария също Криско за прави. Мен винаги си има фолк звученето. Къде пък чу? В кое така точно? Ми звучи. Дори във видимо доволни, който беше тотален хит и няма човек, който да не си го е наникал. Пак го има това нещо, поне по моите виждания. Добре, съгласявам се. Да. Щом така ти звучи, така да бъде. Така си говорим за музика, се оказва, че е една холивудска знаменитост и той пропя. Ама да. Май не е професионално. Не професионално, ето преплетох си устата, щом така ги храня, както се казва изпълнителите. Добре, става въпрос за актьора, за Хари Потър, Дани Радклиф, който всъщност показа, че има своето умение като певец. Всъщност той се изяви в един кариоке бар, заедно със своята приятелка Ерин. Тя всъщност го предизвика да се качат на сцената и да пеят. Той пък също е почитател на рап музиката и сега ви предлагам да чуем как се справя в пеенето, митирайки Eminem. Dr. Dre said, nothing you idiots. Dr. Dre's dead. He's locked in my basement. Feminist women love Eminem. Chicken, chicken, slim, chicken. I'm chicken. Look at him walking around, rapping, you know what, slipping, you know who. Yeah, he's so cute, though. Yeah, so proud. He got a couple of those screws up in the head loose, but no worse than what's going on in your parents' bedroom. So sometimes all you got is a chance. That's what you can do. Poof, Tom Green, the home's dead boot. My vomit's on your lips. My vomit's on your lips. And if you're lucky, you might just give a little kiss. And that's the message that we deliver to little kids. Not to know what a woman's clitoris is. Of course they're gonna know what in the course is. Right from the airport, they're probably gonna discover that one day. Well, some of those cannibals who don't have to be the like cannibals. But if you don't get animals and antelopes, then there's no reason that a man and another man can't look. But if you really got to feel like the animal, women wear your pantyhose, sing the chorus, and they go, I'm so shady, I'm real shady, I love Slim Shady. So just in my case, so what's the real Slim Shady? Please stand up. Съдейки по възгласите на хората в заведението, явно много го харесват и фенките не се притесняват от това, че той е с приятелката си в бара. Абсолютно. Той решил да й помогне. Виждаме, че тя много се раздава, вика с цяло гърло, харесва им да пеят. Важното е, че виждаме, че те могат да се забавляват като всички обикновени хора на 25 години. Все пак е той актьор с милиони фенове, само защото е Хари Потър и въпреки всичко отива в заведение и се забавляват. Виждаме как съвсем спортно, елегантно са облечени. И така се излязе да се забавляват. Дори бара ми изглежда не особено VIP. Да, той е в Сан Франциско, в Калифорния, съвсем такъв малък бар, в който просто се забавляли. Той е специално за кариоке и ето как се забавляват звездите. Ти представяш ли си какво изумление отиваш да изпиеш в кварталния бар една бира или едно питие вечер след работа? Се оказва, че Даниел Радклиф е хванал микрофона и пее. Би било страхотно. Затова са толкова екзалтирани всички. Абсолютно. Няма и как да бъдат. Добре. Още продължаваме на тема музика, но този път професионалист ще идва в България и той е едно от големите имена, Роби Уилямс, дългоочакваното му идване в България на 7 август. На 7 август в Бургас, на Спирите в Бургас. След като три пъти отказва да идва на концерт в България, единственото нещо, което го накара този път да дойде, е, разбира се, това, че за първи път в неговата кариера с толкова много концерти и албуми, ще има концерт на плаж, ето на този плаж, ще се радва на публиката, която ще бъде и ще направи нещо различно. Огромна сцена, 5 тона ще бъде, нещо огромно гарантира, че ще се изсипе тук. 3 дена по-рано ще дойде една голяма част от екипа, тировете със сцената по-рано, за да направят съоръжението. 40 метров екран, това е обещал Роби Уилямс, незабравимо шоу. Другото, което казва, че тъй като в Бургас няма осветление на плажа,
ще трябват два огромни агрегата, около 50 тона гориво се очаква да се изхъби само и само, за да може да има уникален звук, картина и всичко да бъде на уникално ниво. Дано да успеем да се справим, защото очакванията са големи. Между другото, ясен ли е вече списъкът от песни, които той ще изпълни? Знам, че някои изпълнители предварително ги обявяват. Значи той е човек, който обича по време на концертите, освен на най-големите си хитове, които ще представи задължително, които са му част от турнето, обича винаги да добавя и още, и още. Неговият финал всъщност е отворен, въпреки че след него има още една група, която ще е на сцената, не се знае колко всъщност ще бъде на сцената. Защото той, когато почувства атмосферата и усети доброто отношение на публиката, иска да продължава да пее още и още. Те няма да го оставят. Аз съм сигурна, че ще има поне 10 биса накрая. Ще бъде точно така. Очаква кога се очаква да пристигне той? Очаква се да пристигне в деня на концерта и е сигурно, че веднага след това заминава заедно с екипа си, тръгва, защото има участие в Ибиса, където ще го очакват там неговите фенове. Но ако се очаква да има страшно много скъпи яхти на руснаци, които да гледат така концерта от разстояние, те са опитали вече да резиденцията Анастасия да наемат за една седмица преди концерта, но тя е била ангажирана много преди това. Ще има на Роман Абрамович приятели, се казва, не казват кои, но доста руски олигарси ще могат да бъдат забелязани с яхтите, които ще гледат концерта на Роби Уилямс. С бинокли ли ще се случва това? Не знам, мога да взема на така една лодка и да пообикува, за да видя. Да видиш, пък и щом там руските олигарси ще бъдат, няма лошо. Да установиш контакти и така. Абсолютно, пък ето тук да дойдат в студиото, защо не? Винаги работиш и за мен, това много ми харесва. Абсолютно. Добре, ти ще ходиш на събитието, няма как да го пропуснеш. То всъщност два или три дни е целия... На 7 и 8 Роби Уилям ще бъде подгрят от група Мастило, което пък за нас е голяма чест. Ще има много групи. Много ще бъде интересно. 7 и 8 за всички, които искат, могат да отидат на Спирит в Бургас и да се забавляват с много и различна музика. Така и лятото е в разгар. Какво по-хубаво от това да слушаш музика на плажа? Деси, благодаря ти много за днешните въздумания. Прекрасно беше и много любопитно.